Здравейте, приятели! Ние имаме рожден ден. Ние – Siberian Wellness. Нашата компания стана на 27 години. Приятели, 27 години – непрекъснат ръст и развитие. Защо? Защо ни удрят кризите? Заради нашите ценности, приятели. В основата е здравето и благополучие на хората, независимо къде живеят. И сега, след като сме започнали новата 28-ма бизнес година, по традиция, от септември до септември, нашата бизнес година съвпада даже и с църковната бизнес година. Защо? Защото в основата е човек. И аз искам днес да споделя с вас новите условия на нашия бизнес план. Както и очаквахме, колкото по-напред във времето, толкова повече бонуси за наши клиенти и наши консултанти. Да започнем от първия. Клуб 200. Любим на всички. Сега Клуб 200, в който вие 6 месеца получавате все по-големи и по-големи бонуси, купувайки за себе си комплекти продукти. Приятели, внимавайте! Спестявате 90% от тяхната стойност. 90%. Но това може да се случи само на старта. Само когато си нов наш привилегирован клиент или нов консултант. Друга промяна, която засяга Клуб 1000. И тук става интересно. За разлика от миналата година, вече можеш да участваш в този клуб не с 1000 точки, а с 500. Какво означава това? Правиш обем 500 точки твои лични и на твои нови привилегировани клиенти, които са се включили от тази бизнес година. И събираш снежинки. Да, нашата емблема е голяма снежинка. Събираш снежинки, които после разменяш за сертификати, с които си взимаш продукти, каквито харесваш и каквито са необходими за твоето здраве и красота. Но ако направиш 1000 точки в месеца, ще получиш цели 2 снежинки. И така, приятелю, можеш цяла година да събираш тези снежинки. Другите наши клубове си остават без промяна. Да, винаги има бърз старт. Тоест, ако ти сега се включваш и искаш да грабнеш максималните бонуси, които са повече от 600 000 приятелю долари, тогава просто се движиш с по-голяма скорост. За подробните условия попитай твоя наставник. Винаги остава бонус кариера и бонус за това, че ти и твоите нови привилегировани клиенти или консултанти пазарувате онлайн магазин. Новото, още едно ново, което включваме от тази бизнес година и важи внимателно само при септември и октомври. Една специална акция за рекрутинга. Тази специална акция ти дава пари. Колкото повече над обемите, които си правил досега, средно статистически имаш толкова по-добре. А ако си нов, нали, започваш от нулата. Но абсолютно всяка точка отгоре ти дава 20 стотинки. Всяка точка, приятелю. И накрая искам да споделя още една супер новина за наши привилегировани клиенти, ваши привилегировани клиенти, скъпи наши партньори. Програмата Клуб на постоянство се запазва, но даваме по още един подарък. До сега в тази програма за 50 точки, направени поред 6 месеца, ти можеш да вземеш подарък по твой избор, избираш си продукти, например, на стойност 100 лева. Но ти избираш. А сега има нов. Тоест, след 3 месеца подред 50 точки, получаваш подарък. След 3 месеца още един. И след това вече се включваш в
на 6 месеца по един подарък. Т.е. по един допълнителен подарък. И не, приятели, не само за нови. За всички привилегировани клиенти. Приятели, този ръст на Siberian Wellness, който наблюдаваме всяка година, идва и благодарение на това, че нашия научно-инновационен център и нашите заводи работят за все нови, нови, нови продукти. И сега не е изключение. Ние вече получихме абсолютно нови продукти от нашите нови заводи в Европа. А заводите ни в Сърбия и Сан Марино вече дават продукции. Ела при нас, защото тези 27 години ние носим само здраве, добруване, благополучие и се грижим за екологията. С вас беше Лариса Василева. До нови срещи!